Опашки и напрежение пред пощите при изплащането на пенсиите за месец май. Причината – в част от клоновете все още не са отстранени техническите проблеми след хакерската атака в български пощи. За първи ден даване на пенсии не може да работят две каси или три. Не е приятно, но просто трябва да си взема пенсията. И без това датата е доста късна вече. Нали на седми преди вземахме, а сега... Парите за пенсионери са получени в пощите в страната, но се изплащат на ръка, което допълнително затруднява процеса. През месец май във връзка с кибератаката в български пощи, пенсиите се изплащат ръчно на ведомост по обявения график. Заради срива в електронната система на пощите, пенсионерите могат да получават парите си само по постоянен адрес и се налага пощенските служители да връщат част от хората. Такъв е случаят на 79-годишната Василка Савова. Аз ходих там да питах кога ми е графика, обаче нямаше график. И влязах, питах жената, тя вика, е да си каза личната карта. О, ма ти си каза към централна поща. Вече втори път става така. От български пощи уверяват, че няма да останат неизплатени пенсии. И молим нашите клиенти пенсионери да не се струпват сутрин рано. Всички ще си получат пенсиите от 9 до 20 число. И мисля, че няма да има неизплатени пенсии, въпреки затрудненията. Част от пенсионерите, особено в по-малките населени места, обаче се оплакват, че въпреки че са получили пенсиите си, не могат да платят сметките в пощенските клонове.